Юрий Ждой, кой президента, не знам. Хотя кой президента сега? Чего? Да, правим такова, Вася. Хайта фаща чалма, значи. А що кажа чалма? Ей, ние падаме так на колата и... Там ще прави разбор. Има ли лек за загубите? Лек има ли за загубите? Няма бако. Лека е на байда. До кога така? До кога така? Виж хора да го правят. Треньорите сме чуж да го. И няма филми само на гири мири да играем. Аз искам да ми царят. Станимир да не ми царят. Обаче аз казвам ми се да Станимире. Не спорим. Съществува ли наистина вариант Вихър да изпадне в Белокръжна? Съществува. Съществува, аз казвам бе. Но има и много по-слаби отбори от Вихър, а Вихър не е никак слаб. А трябва да оптимиста Хайта. Аз съм оптимист, обаче трябва да има някой да ти работа и да... Ти ще правим сега? Нови футболисти ли са нужни на отбора? Не, футболисти имам. Футболисти имаме. Привърши го. Ето да интервюто. Не бе, футболисти имаме ние бе, не сме без футболисти. И много добро вратарчи имаме. Виктор, не го пусни в тази, да не го качиш. Добре, питай Милен, да, Диан, Станимир. Нека ни Диан да дам. Нека има ли футболисти?